Господин Балабанов, стана ясно, че Даниел Митов се оттегли от това да бъде външен министър. Сега какви са вашите очаквания? Как мислите, че ще се развие тази криза в служебното правителство? Питайте Христо Иванов. Той позволи тази криза да се случи в нашето общество, давайки възможност на Бойко Борисов да контролира изцяло в момента служебния кабинет, защото той е изцяло на ГЕРБ. Разбира се, някъде там в гербаджийските сенки прозира и ДПС. Така че това, което сториха на Конституцията, доведе до този служебен кабинет и до тази политическа, според мен, поредна криза. Какво ще се случи, нямам представа, защото господин Борисов сутрин говори едно, на обед говори друго, утре ще вземе някой друг от Продължаваме промяната, ще го предложи за министър на външните работи въобще. Това е тежък сюрреализъм, от който трябва да изчезне и да се събудим като нормални хора на едни по-честни избори, се надявам, след 2 месеца. Че колежката заговори за временните комисии, които трябва да свършат работа, мога да ви уверя следното. Следващата седмица временната комисия, която разследва Асен Василев по отношение на казуса с митниците, също ще завърши своята работа и всички вие ще видите крайния резултат. Ще викнете ли Асен Василев на изслушване? Първо, най-вероятно в началото на седмицата, то не най-вероятно, първо викаме Бойко Рашков, защото това, което чуваме от отговорите на Министерството на вътрешните работи е скандално. Ние сме свободни хора да заповядаме да говориш и го питаме много неща. Поред на номерата, колкото възможности имаме за заседание, толкова ще проведем следващата седмица, за да завършим тази работа по тази комисия. Както знаете, преди 48 часа с колегата Александър Вълчев дадохме 48 часа на колегите от Комисията за БОТАШ да постъпят допълнителни документи, които ни бяха сведени на нашето знание, които по принцип бяха с гриф секретно. Всичко това изтече в медийното пространство и вече е ясно защо ние чакахме 48 часа, защото имаше опасения за това, че тези данни могат да повлияят като веществени доказателства. Затова Европейската комисия да ни осъди допълнително от това, че губим милиони чрез самия договор за БОТАШ. В момента госпожа Нинова е изчела и доклада на комисията пред медиите лайв. Всеки изобщо в тази държава и в Народното събрание си прави каквото си иска, което вече минава всички граници на нормалността. Както ние казахме, ще има последствия, ако този доклад не се разгледа от Народното събрание, и последствията, които ние визирахме, бяха, че ние ще съзираме прокуратурата с оригиналния текст на доклада, независимо от какви ще бъдат последствията. Затова естествено искахме да изчакаме становищата на адвокатите, за да можем да бъдем сигурни, че няма да ощетим държавата допълнително с действията си или бездействията на Народното събрание. Към този момент докладът все още не е входиран в деловодството на Народното събрание, но Росен Желязков свиква извънредно заседание на тема доклад, който не е входиран. Естествено, ние подкрепяме свикването на това извънредно заседание, за да обсъждаме доклада на БОТАШ. Това беше и първоначалната идея и още от самото начало ние казваме, че този документ трябва да се обсъжда от Народното събрание. Към момента не ни е ясно дали са постъпили допълнителни документи, становища на адвокати или каквото там трябваше да постъпва в рамките на тези 48 часа. Ние с колегата Александър Вълчев, както вече споменахме, ще дадем този доклад на прокуратурата, независимо какво ще се случи сега на това извънредно заседание, на което ще се гледа незнайно какво. Надяваме се да има някаква резултатност от това и да не ощетим допълнително държавата, и Европейската комисия да се базира върху този доклад като веществено доказателство за своите действия в осъждането на България. До всичко това се стига поради тоталното бездействие на всички политически субекти, които правят някакви действия, без да съзнават, че от действията на народните представители има последствия. Надявам се тези последствия да не бъдат пагубни за всички нас,
за всички нас като граждани, защото доклада на комисията е изготвен изключително коректно. Представени са абсолютно всички факти и обстоятелства, които са налични от документите, които бяха изискани от всички представители на парламентарните групи в комисията. За първи път една комисия си беше свършила наистина работата и е срамота, ако поредната временна комисия не излезе с доклад, както явно беше намерението този доклад да бъде потулен. Надявам се наистина да са се чакали тези документи, надявам се те да са постъпили, няма как да зная, защото никой не ни информира за нищо, просто всеки дава някакви брифинги, включително и ние.